Циганите са бъдещето на България, това заяви американският посланник Джеймс Уорлик по време на среща с младежкото движение на ДПС днес. Повече по темата ще научим от Теодор Ангелов. Във видимо добро настроение Уорлик пристигна в централата на Ахмед Доган в София, за да се срещне с младежите на ДПС. Това е втората по рода си визита на американския посланник при младежите на етническата партия. Близо два часа Уорлик разговаря с бъдещите наследници на Ахмед Доган, като един от основните въпроси е бил правата и свободите у нас, както и увеличаващата се сила на ромите, циганите, като политически фактор в България. We did talk about the Roma because this is an issue that really does involve the future of Bulgaria. Да, ние обсъдихме темата за ромската общност в България, защото това е един въпрос, който касае бъдещето на България. And I did give my opinion that this is a difficult issue and there is no simple solution to Roma integration. И аз изказах моето мнение, че всъщност това наистина е един доста труден проблем, който изисква сложно решение. Освен с младежите на ДПС, Уорлик се е срещнал сега и с младежките организации на ГЕРБ и БСП, което показва близостта на тези три партии и загрижеността на американския дипломат за добрите отношения между България и Турция. Предстои мюсюлманска конференция в София на 12 февруари, на която се очаква за главен мюфтия да бъде избран Мустафа Хаджа, който е възпитаник на Турция и в близки отношения с българите и селници в Бурса, Измир и Одрин. Самия Уорлик отказа коментар относно избора на главен мюфтия.